Искаш ли да те науча да медитираш? Много лесно, много бързо. Сега, докато скроваш този фид за 5 минути. Може само да наблюдаваш или да се включиш да казваш маркерите, които аз казвам или подобни на тях, на ум, докато ме слушаш. Аз да медитирам. Този метод се нарича социална медитация и се прави на глас в група, но сега може да го направим тук в социалните мрежи като експеримент, малък експеримент. Техниката, която те каня да направим, се нарича маркиране с има и използва формата има празно място, за да фасилитира процеса по медитация. Пример за това е има звуци, има вкусови усещания, има неспокойствие, има отпускане. Тоест, с всяко едно казване на този маркер има, ние се опитваме да усетим сетивното усещане, което е в момента в нашата система. Оставяме вниманието ни да се движи свободно и назоваваме сетивното усещане, на което вниманието ни пада във всеки един момент. И така. Може да започнем и ще го направим за 5 минути. Ако искаш, може да слушаш и да гледаш аз как го правя. Ако искаш, може да се включиш след като аз кажа маркер, ти да кажеш на ум или на глас, ако имаш възможност, ако си в такава обстановка. Започваме. Има звуци. Има дишане. Има образи. Има неспокойствие. Има освобождаване. Има отпускане. Има усещане в китките. Има спомени. Има образи, които ума създава. Има неспокойствие. Има свикване. Има фокусиране и разфокусиране. Има отпускане. Има отпускане. Има звук на горящ огън. Има слънчева светлина. Има отпускане. Има радост. Има топлина. Има припомняне.
Има въображение. Има отпускане. Има успокоение. Има лека усмивка. Има спокойствие. Има пространственост. Има незнаене. Има незнаене. Има дишане. Има напрежение в главата. Има усещане в тялото при седнало положение. Има дишане и издишане. Има неспокойствие. Има страх. Има освобождаване. Има освобождаване. Има дишане и издишане. Има пространственост. Има мисли. Има край на тази сесия. Благодаря ти, ако остана с мен до края. Това е само един вид, една техника, една от техниките, която практикувам и преподавам. Казва се маркиране сима на български. На английски There is nothing. И идва от американския учител Кенет Фолк, който е взаимствал техниката от Махаси, линейджа на мисля, че в Тайланд се намира. Да. Но това няма чак толкова значение откъде идва и какво се случва. Нейната практичност и леснота да се прави. Ако искаш да научиш и други техники или да практикуваш тази, може да разгледаш възможностите, които имам на моя сайт и социални мрежи. Благодаря ти, че беше с мен за тази практика и се надявам да се присъединиш към някоя бъдеща. До скоро!